87 годишна. Идва при мен опряна на бастун, дъщеря й я води под ръка. И първото, което ми казва е: „Докторе, кажете ми да си седя вкъщи, защото сърцето вече не издържа на ходене“. А аз я поглеждам в очите и казвам обратното. Казва ми, че ако седне вкъщи и спре да ходи, точно тогава сърцето й ще спре по-бързо. И тя се разплака. Не от страх, от облегчение. Защото цял живот й бяха казвали, че на нейната възраст движението е опасно. А истината е точно обратната. И днес ще ви покажа една цифра. Една единствена цифра, колко крачки на ден наистина удължават живота ви след 65-та година. Не онези 10 000, които всички повтарят като папагали. Ще се изненадате колко по-малко ви трябват. Но за да разберете защо тази цифра е толкова важна, останете с мен до края, защото в средата ще ви кажа нещо, което почти никой лекар не казва на глас. Нека започнем оттам, откъдето започва всичко. Знаете ли откъде дойде тази прочута цифра 10 000 крачки? Мнозина си мислят, че е научна, че някой лекар я е измерил, изчислил, доказал. Не е така. Тази цифра се роди преди повече от 50 години в чужбина, като рекламен трик за продажба на крачкомер. Едно устройство, чието име означаваше буквално уред за 10 000 крачки. И оттам тръгна. От реклама. Не от медицина. А хората повярваха. И до днес ходят с телефон в джоба, гледат числото и ако не стигнат 10 000, се чувстват провалени. Виновни. Сякаш не са направили достатъчно за здравето си. Спрете за миг. Замислете се колко пъти вие самите сте се укорявали, че днес сте направили само 3000 крачки. Че сте мързелували. А истината е, че тези 3000 може вече да са ви спасявали живота, без изобщо да го знаете. Защото учените, истинските, нерекламните, седнаха и започнаха да измерват. Проследиха десетки хиляди възрастни хора години наред. Гледаха кой колко ходи и кой колко живее. И това, което откриха, промени всичко. Оказа се, че най-големият скок в продължителността на живота не идва между 8 и 10 хиляди крачки. Идва много, много по-рано. Идва тогава, когато човек, който почти не се движи, започне просто да ходи малко. И сега стигаме до цифрата. Задръжте я в ума си, защото около нея ще се върти всичко останало. Изследванията при хора над 65 години показват едно и също отново и отново. Ползата за сърцето, за мозъка, за целия организъм започва да се вижда ясно още при около 4000 крачки на ден. А там, където кривата на живота се изкачва най-стръмно нагоре, т.е. където всяка крачка ви носи най-много живот, е някъде между 6 и 8000 крачки дневно. Чухте ли добре? Не 10 000. 6 до 8000. А първите, най-ценните ползи започват още при 4000. За човек на 70-75 това е огромна разлика. Защото 10 000 крачки за него звучат като планина, а 6000 това е постижимо. Това е разходка сутрин, разходка след обед, малко движение из къщата и двора. Това е живот, не мъчение. И ето кое е най-удивителното. След тези 6 до 8000 крачки, ползата не спира рязко, но почти спира да расте. Тоест, ако вие се насилвате да минете от 7000 на 12 000, тялото ви на тази възраст почти не получава допълнителна награда. А често дори страда от изтощени стави, от преумора, от болка, която ви кара на другия ден изобщо да не станете от леглото. Разбирате ли колко освобождаваща е тази истина? Вие не сте длъжни да се измъчвате. Никога не сте били. Но чакайте. Тук идва моментът, за който ви обещах в началото. Онова, което почти никой не казва на глас. Защото не е важен само броят на крачките. Ще ви кажа нещо, което е дори по-важно от самата цифра. Но нека първо ви разкажа за един човек. Дойде при мен мъж на 68. Горд, як на вид, бивш строител. И ми показва телефона си победоносно. Докторе, всеки ден по 9000 крачки. Всеки божи ден. Аз го поглеждам и питам само едно. А как ги правите тези 9000? И той се позамисли. Оказа се, че ги трупа целите наведнъж, вечер, влачайки крака бавно из квартала, уморен след дълъг ден, почти без да вдига темпо. Просто за да види числото. Само за числото. И аз му казах истината, която сега ще кажа и на вас. Не крачките сами по себе си удължават живота. Удължава го начинът, по който ги правите. Защото има разлика, огромна разлика, между това да извървите 6000 крачки, влачайки се като в мъгла, и да извървите същите 6000 така, че поне няколко пъти сърцето ви да забие малко по-бързо,
дишането ви да се позадълбочи, тялото ви да усети, че е живо. Това е тайната, която малцина ви казват. По-добре 6000 живи крачки, отколкото 10 000 мъртви. Представете си две реки. Едната тече бавно, застояла, тинеста. Другата тече с малко повече сила, чиста, жива. И в двете има вода, но само едната носи живот. Точно така е и с ходенето ви. И знаете ли какво се случва в тялото ви, когато ходите по този жив начин, дори само няколко минути на ден по-бодро? Кръвта ви тръгва по-силно по съдовете. Онези малки съдове, които с годините се запушват тихо, без да усетите, започват отново да работят. Сърцето, то е мускул, не го забравяйте, се упражнява и укрепва. Кръвното налягане започва бавно да се усмирява. Захарта в кръвта намира къде да отиде, вместо да се трупа и да трови тялото ви. А мозъкът? Мозъкът е може би най-голямата изненада. Защото когато ходите, вие не движите само краката. Вие поливате мозъка си с кръв. Хранете го. Всяка крачка е като малко почукване по вратата на паметта ви. Будни ли сте? Тук ли сте? Живи ли сте? Хора, които продължават да ходят до дълбока старост, по-рядко губят ума и паметта си. Това не е приказка. Това го виждаме отново и отново. Спомнете си онази баба на 87 от началото. Онази с бастуна. Знаете ли какво стана с нея? Ще ви кажа, но малко по-късно, защото искам първо да разберете нещо важно за самите вас. А сега спрете за момент. Ако до тук усетихте дори едно нещо, което не сте знаели, че не са ви трябвали онези 10 000, че сте се измъчвали на празно, че има по-лек път, направете ми една малка услуга. Натиснете онзи палец нагоре под видеото. Не заради мен, а за да стигне тази истина и до друг човек на вашата възраст, който тази вечер седи и се укорява, че днес е направил само 2000 крачки. Вие може да му дадете спокойствие. Само с едно натискане. Добре, да продължим, защото сега идва частта, която ще смени всичко в главата ви. Мнозина от вас в момента си мислят: хубаво, докторе, но аз не мога. Коленете ме болят, гърбът ме тегли, задъхвам се. За мен дори 4000 са много. Чуйте ме внимателно. Точно на вас говоря сега. Ако вие сте от тези, които се движат най-малко, тогава именно вие имате най-много да спечелите. Разбирате ли? Човекът, който вече прави 8000, ако добави още 2, печели съвсем малко. Но човекът, който прави 1000, ако стигне до 3000, той печели повече живот от всеки друг. Най-голямата награда е запазена за онези, които започват от най-ниското. Това е може би най-справедливото нещо в цялата медицина. Колкото по-зле сте започнали, толкова повече можете да спечелите. Вратата към по-дълъг живот е широко отворена точно за онези, които мислят, че за тях вече е късно. Никога не е късно. Чувам тази дума късно от хора на 70, които после доживяват до 95. Тялото ви е по-мъдро и по-благодарно, отколкото си мислите. То откликва на всяко добро, което му направите, на всяка възраст. Но как да го направите правилно? Как да превърнете тази цифра в нещо, което наистина ще живеете всеки ден, а не само ще гледате в телефона? Нека ви дам няколко прости неща. Без уреди, без пари, без нищо сложно. Първо, не гонете цялата цифра наведнъж. Не е нужно да излизате и да маршируете час без спиране. Разделете движението през деня. Малко след закуска, малко след обяд, малко при вечер. Тялото на възрастния човек обича точно това. Често, но по-малко. 3 кратки разходки топлят сърцето повече от една дълга и изтощителна. Второ, сложете си котва. Знаете ли какво е котва? Нещо, което вече правите всеки ден и закачате движението за него. Сложили сте чайника да ври, докато чакате, повървете из стаята. Свърши рекламата по телевизията, станете и обиколете веднъж коридора. Обадил ви се внукът. Говорете прави, ходейки, а не седнали. Така крачките се трупат сами, без да усетите, без да ги гоните. Трето, и запомнете това добре, станете от стола. Дори да не ходите, дори просто да станете и да седнете отново. Защото дългото седене е новата отрова на нашето време. Човек може да прави 6000 крачки сутрин и после да седи 9 часа неподвижно и пак да си вреди. Всеки час се изправяйте поне веднъж. Само това вече лекува. И четвърто, намерете си причина. Не ходете за здраве. Това е скучно и се отказва бързо. Ходете до пейката, където седят приятелите ви. Ходете до пазара за пресен хляб. Ходете до църквата. Ходете до внуците.
Дайте на краката си причина, която топли сърцето, и те ще ви носят надалеч, без да усетите умора. Виждате ли колко е просто? Никаква магия, никакви скъпи хапчета, просто вашите два крака и малко повече живот във всяка крачка. А сега, обещах ви и ще удържа на думата си. Онази баба на 87. Тя си тръгна от кабинета ми онзи ден оплашена, но с искрица надежда. Започна съвсем малко. Първата седмица само до пейката пред блока и обратно. После до ъгъла, после до малкия магазин. Не гонеше цифри, просто ходеше малко повече всеки ден с онова живо темпо, за което ви говорих, доколкото й позволяваха силите. Мина повече от година. И знаете ли какво? Тя влезе в кабинета ми без дъщеря си. Сама. Без да се опира тежко на бастуна, а само леко за спокойствие. Изправена. И този път не се разплака. Този път се усмихна и ми каза: „Докторе, отново усещам, че съм жива. Ето това е цифрата, за която ви говорих. Не е просто 6000, не е 8000. Истинската цифра е тази, която вие сте способни да направите утре и в други ден и всеки следващ ден. Защото най-добрата разходка не е най-дългата. Най-добрата разходка е тази, която ще повторите и утре. И преди да се разделим, нека ви кажа още едно нещо от сърце. Ако това видео ви даде надежда, ако ви свали от плещите онова чувство за вина, абонирайте се за този канал. Тук няма да ви плаша, няма да ви продавам чудеса. Тук ще ви казвам простата истина, спокойно, като на свои хора. И ще се радвам да ви посрещна и в следващото видео. Запомнете едно от днес. Всяка крачка, която направите, е малко писмо, което пращате на тялото си. Още не съм готов да спра. Още искам да живея. И тялото ви чете това писмо. И отговаря. Винаги отговаря. Затова утре сутрин, когато станете, направете първата крачка не за да гоните число, а защото сте живи. И искате да останете такива още дълго, дълго време.